искам да разпът крити на мен, всички. Моята група къде е само. Не е лесно да си мъж, този свят на шири лъж, но пък стане ли играта, качаме ги на луната. Не е лесно да си мъж. Готови ли сте? Готови ли сте? Пък стане ли играта, качаме на луната. Къде си Батко? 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 Къде пее сладко, сладко? Айде, бе! Къде си Батко? Къде си Батко? Къде пее сладко, сладко? Луди! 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 И вече старият ерген няма никакъв проблем. Всички птички са в кафеза и не могат да излезат. И вече старият ерген няма никакъв проблем. Всички птички са в кафеза и не могат да излезат. И... Има ли туристи, даве? Има ли някой? Тук ли си, даве? Къде сте, бе? Не знам, бе. Черноморе!